бързаме, надпревара с времето и със себе си. И все не стигаме до там, за където сме тръгнали, докато ни открием мястото. Кътче от рая, наречено Стрелча, многовековна приказка от рози, обсипана с роса от минералните извори и с оглушителния тропот на буйните тракийски коне. Стрелча се намира в същинска средна гора, сгушена в живописна котловина, заобиколена от причудливи върхове и скални образования. На 110 км от София и 60 км от Пловдив, градът е предпочитана туристическа дестинация. Тук има какво да видите. От тук започва Розовата долина. Тук всеки камък е история. На 3 км източно от града се намира култовият тракийски комплекс Тракийска гробница Жаба могила. По тези места през 5 век преди Христос е живяло тракийското племе Беси, известно със своите бойни подвизи и изящни занаяти. Не е задължително да си археолог, за да откриеш реликва в землището на Стрелча, но с Жаба могила е свързано името на българският Индиана Джонс, археологът професор Георги Китов, който преди 30 години тук открива най-голямата тракийска гробница в България. Тя се състои от мавзолей гробница и храм-светилище. Изградена е от гранитни блокове, съчетани с вулканичен туф, украсена е с уникалната йонийска кима. Гробницата ще ви посрещне с обновена експозиция и запазен автентичен дух. Историческият музей в Стрелча е разположен в центъра на града, в красив възрожденски комплекс. В него ще видите експонати от преди 5000 години, от времето на неолита и бронзовата епоха. Култови предмети, оръжия на траките и римляните, украси от фронтона на гробницата, фигурата на каменния лъв. Тук е запазена и колесницата двуколка, с която е погребан видният тракийски владетел. Ще видите оръжия и стрели, дали древното име на града – Стрелъч град, град на стрелците. Разглеждайки експонатите в музея, ще се запознаете и с Калето, охранителна крепост от 9-10 век. По всяко време стрелчанските водачи ще ви отведат до всички исторически обекти и с охота ще ви разкажат за тях.
музея, за да ви отведем във Възраждането. Време на разцвет за Стрелча. Основен поминък е мотавчийството, овощарството и розопроизводството. Стрелчанинът е буен човек, балканджия. Тук под ръководството на Васил Левски организира революционен комитет, а Стрелча е едно от най-дейните селища участници в априлското въстание в 4-ти революционен окръг. След въстанието селището е опожарено до основи, но хората му се върнали и го построили отново. Храм-паметник Свети Архангел Михаил е един от най-величествените храмове в околността. Той е символът на града. Представлява внушителна трикорабна църква, осветена през 1904 година. Построена е с волни пожертвования на стрелчани в чест на загиналите в априлското въстание. Иконите са зографисани и дарени от местния художник от класическата школа Милю Балтов. Негови картини можете да видите и в историческия музей. Читалище Просвещение е едно от най-старите в страната. Богата библиотека, свободен достъп до интернет и самодейни състави, които организират възстановяване на събитията от априлското въстание и руско-турската освободителна война, са отличителните белези на този културен институт. На централния площад, под читалище Просвещение, се намира и другият символ на града – пеещият фонтан Балерината.